слава във висините Богу и на земята мир, между човеците благоволение. Честито Рождество Христово! Възлюбени в Господа, братя и сестри, в светлия и спасителен ден на Рождеството по плът на нашия Господ и Спасител Исус Христос, нека сърцата ви се изпълнят с жива вяра, тиха духовна радост и благодарение към Бога. Родилият се в пещерата, младенец Христос да просвети умовете ни с светлината на истината, да укрепи душите ни с надежда и да ни дарува мир. Невременен, а онзи мир, който идва от Бога и пребъдва в вечността. Нека с чисто сърце и искрена любов приемем тайната на Божието снисхождение, та чрез смирение, покаяние и дела на милосърдие да станем причастници на Неговата благодат. Христос се роди, да го посрещнем с вяра, радост и благодарно сърце. Амин.